Аз в DBG днес ще снимам на Left 4 Dead 2, както мой приятел играе. Малко не е добър, но нищо. Едима залови, един остава. Излез, където и да си. Трохички. Няма да отварям. Аре, отваряй! Няма да отварям. Отваряй! Ти ще си бебе тогава. Винаги си бил голям. Отваряй! С тъпия пистолет, бе. Няма как с тъпи пистолет. Ето го е. Ядиш ти. Аз печеля. Изтриването приключи. Ние се ловихме нинчите. Нинчаго е безопасност за пореден път. Нека това бъде урок за всички. Без значение кои сте или колко известни сте стали, правосъдието ще ви открие. Скучно ми е, хора. Но исках да направим ключи заради това. Един екипаж. Какво да правим нищо? А сега да върна моя обратно. Време да видим как живеят супергероите в действителност. Заедно под един покрив те правят какви ли нещо рути и сметотворни шеги. Да, и най-много обичат да поручават живота на престъпници с мания за величие и злонамерени извънземни. Следват малки титани в готовност. По Cartoon Network. Пак се върна в базата. От другата врата. Бензинче. Не го вземай, то не ти трябва. Това не е другата база. Затваряй вратата, ако си готов. Ти не си пак са на същото място. Ама къде е? Направо! Направо, дори няма нищо направо. Няма, те ще спасат. Аз ще кажа къде. Давай. И хора не можаха да качим клипчето на Stranded Deep. Но много яка игра е. Всяка ялка. А? Или мега стрелички. Ой, ето е! Два начина да стреляш. Всеки бластър се продава отделно. Сътвори свои приключения в света на Добре, то пистолет. А само къде? Оля, не е. От тук? Виж къде трябва да ходиш. Това са новото поколение писатели за чрезмерно моделиране, а и дотрити. Създавай сам Митя! свои конструкции, като сметаш указанията в комплекта или просто разсихриш въображението си, изграждай абсолютно всяко нещо, което ти... Възстанови се. Те те възстановяват. Възстановявам за коми. I do 3D от Епостън. Кажи thank you. Че си лут. Аз съм от тяхния отбор. Да. С оръжието той умира на 100 000 удара. Много ясно. Е много ясно, да. Как се даваш снайпера? Състои там по средата. Да. То не ти трябва да е. Купоните са безкрайни, а дръжките по-готини. Що го цели, бе? Именно. Не съм. Cartoon Network кинолюбимите си предавания са по-големи. Готови ли за това? Cartoon Network кино. Утре. То също с оръжието как правиш? Да. Ете. Не, бе, дей. Ще ги убиеш. Опа.
И знаете, че се чуя телевизора, но нищо. Защото дошъл да ядосва толкова. Да, това е просто комедия, готви. О, мъгу. Не знам другия епизод какъв ще бъде, но нищо. Ще измисля. Тук е много гадно. Минавай! Давай напред, давай. Давай напред, не тука. О, да, бихме искали да видим магия. Другия е легнал, ти не виждаш ли? Къде? Виж, умря. Виж, то ти показва на къде той ходи. Давай направо. Давай направо, не! Там къде беше преди малко. Да. Тук направо. Да. Не баш тук, не. Ти сега да го намери той. Не, не може да се качиш. Давай напред. Давай напред. Тук напред. Да. Не мога. Не, тук вижда. Виж, че... Той показва. Да, той ти показва. Не му хелпна. Ето там. И ще останеш само с Мая. О, извинете. Гледай. Да, защото... Да, аз казвам на играта. Ката отида до там. Ето. О, чарджър. Давай напред! За тебе! Умря. Сега их стреляш, ще умираш. Ето виж. Нова игра. Взимам. Взема друго оръжие. Кое е по-хубаво? Ти хубаво ли е? Ко? Ти хубаво ли е? Да, той е МК. Сигурно? Там ли да си своите монетки в месерите? Не, хора, не! Не ги държа там! И хора, това ще от мене. Дано да не ви е харесал клипчето, защото малко тъп стана. Да, добре, да клипчето, да, както винаги той не може да играе. И това беше от мене. И чао!